Време за обичайната ни среща с пластичния хирург доктор Мартин Генов, който днес ще ни разкаже за успехите на един канадец от български произход, чието семейство е емигрирало отвъд океана в търсене на по-добър живот. Едва ли има любител на киното, който да не е чувал за Тед Кочев. Преди няколко дни той навърши 91 години, да е жив и здрав, но продължава да работи неуморно. Добре дошъл. Какво искаш да ни разкажеш за този наистина удивителен човек и неговия път? Сигурна съм, че зрителите ни, или поне голяма част от тях, се сещат, че той е бащата на Рамбо Първа кръв. Може би това е най-известното му световен мащаб произведение. Ами предлагам ви, ако искате да започнем с неговото име, защото съм сигурен, че много хора се питат откъде точно идва то. Рожденото му име е Величко Тодор Костадин Кочев. Баща му е пловдивчанин, майка му от едно македонско село. Родителите му емигрират в Канада и сменят фамилията си от Цочеви на Кочеви, защото местните са имали проблем с произнасянето й. Когато се ражда сина им, в официалните документи те го записват като Уилям Теодор Кочев, въпреки рожденото му име. Очевидно и до днес всички го познават като Тед Кочев. Тед расте в Торонто, но проговаря английски много късно. Причината за това е, че живее в квартал с много македонци и българи, а вкъщи разговаря с близките си предимно на български. Това са времената на голямата депресия, така че семейството му не живее в най-добрите възможни условия. В почивните дни те организират различни мероприятия, в които родителите му и чичо му са главни актьори, слушат българска народна музика, играят ръченица и хора. Домът им е обзаведен като типична пловдивска къща от този период, а майка му приготвя само нашенски и традиционни ястия. Да ви предлагам да видим едно кратко видео, в което тец поделя кои са любимите му български храни. Боб, леща, сърми с месо или постни, кебабчета, баница, баница с прас или сирене, зелник, баклава, ядехме. И чакай, ще кажем още. И майка ми винаги приготвяше българско сирене и кисело мляко. Много сладък човек. Доколкото си спомням аз, докторе, през април 2016 година, това съвсем скоро деца вика, той получи българско и по-конкретно пловдивско гражданство. Да, Кочев всъщност вижда родната къща на баща си в Пловдив за първи път преди много години. От това си посещение си спомня, че градът му е приличал на селце, а в днешно време го сравнява с мегаполиси като Париж и Нью-Йорк. Когато получава гражданството си, той слага своята нова лична карта в левия си джоб, точно до сърцето. С обещанието винаги да я носи там. Ще ни разкажеш и малко повече за професионалните му постижения. Да, разбира се, деси. Тед Кочев завършва английска литература в Торонто, когато е на 24 и той става най-младият режисьор в канадската национална телевизия CBC. Разбира се, това е зората на телевизията. Там работи 2 години, начало на екипите на няколко предавания, но през 58-ма заминава да живее и работи в Великобритания. По това време негов ментор става Сидни Нюман, който веднъж влиза в кабинета на Кочев и му казва, че е чудесен сценарист, но има данните да стане и страхотен режисьор. Нюман му предлага да опита еднократно да режисира британска драма, като условието било, че ако отец се справи, получава режисьорски договор, но ако се провали, ще бъде уволнен дори като сценарист от телевизията. Тед се справя отлично и става режисьор. Това се превръща в негово призвание, като той остава на острова в продължение на 17 години, където режисира филми и поставя различни пиеси. Тоест, той рискува всичко в името на желанието си да стане режисьор. А има ли така екстремни ситуации на терен? Определено. В началото му се е налагало да взима много бързи и важни решения. Една от най-екстремните и печални, за жалост, ситуации е свързана с името на актьора Гарет Джонс. По сценарий персонажът му е трябвало да почине от сърдечен удар в продукцията, но съдбата е непредвидима и човекът умира, но не на ушки, ама съвсем наистина именно от инфаркт по време на снимките. Стига бе, това е невероятно. Добре, ето това е да се въплатиш в ролята. Имам чувство, че днес, съжалявам за черния хумор, обаче се случва с актьора, че е починал поне на сцената. Ние актьорите, извън това, имаме едно поверие, поне в България, че ако можем да си изберем смъртта, бихме избрали на сцената, тогава ще бъдем най-щастливи. Добре, всъщност, имам чувство, че днес ще споменаваме често думата съдба. Тя присъства в живота на Тед Кочев. Да, защото по това време кариерата му започва стремглаво да върви нагоре. Той снима филм след филм и печели редица награди и отличия.
Филмът «Да се събуди в страх», който снима в Австралия, е един от най-отричаните и в същото време обичани негови филми. Причината е, че филмът показва австралийският мъж в не особено добра светлина. По време на снимките Тед отказва да убият животно в една от сцените, а негов колега му казва да не се впряга толкова, защото така или иначе всеки ден стотици кенгуру биват убивани и тяхното месо се превръща в храна за американски домашни любимци. Когато Тед разбира това, се разгневява и решава да замени своята така или иначе нежелана сцена с реални кадри от убийството на тези животни. Твърди се, че благодарение на филма му тази нехуманна индустрия бива изцяло закрита. Тоест, филма си има и сериозен ефект и успех. Да, Деси, определено не е така и ефектът е траен, защото скоро след това Тед е номиниран за Златна палма с този филм. През същата година друг негов проект печели 3 награди Еми за най-добър режисьор, най-добра актриса и най-добър сценарий. Скоро след това печели и Златна мечка на Берлинския филм фестивал. Всъщност той е обиколил света и е работил къде ли, не? Да, или така? Да, така е. Нека видим какво е негово отношение към пътуването в едно кратко видео сега. I've made films in Hollywood, in Canada, in всички държави на Европа. France, Germany, England, Spain, Italy, I've made films. Направих филм само на Дифен, направих филм на Израел, направих Western, на Бангкок, in Asia. And I made a film in Australia, one of my best films, Wake and Fright, in Australia. So I много, аз обичам много циганско живот, моето циганско живот. Живем тук, там, и не спрех на един държава. Док, разкажи ни сега за най-големия му успех в неговата кариера, именно с филма, който е най-добре познат по света и у нас, и това е Рамбо. Първа кръв. Когато търсят актьор за главната роля, Сашо, закоча в изборът е само един, Силвестър Сталон, който по това време вече е голяма холивудска звезда заради успеха на Роки. Колегите на Тед твърдят, че Сталон не е подходящ, но той е твърдо решен и изпраща сценария на актьора. По думите му, на големите мегазвезди им отнема поне 3 месеца да прочитат сценария, но Слай го е направил в рамките на 12 часа, след което се обадил на Кочев, за да му каже, че е влюбен в този сценарий и много иска да го изиграе. Малко хора знаят обаче, че краят на екшена е замислен по доста по-различен начин от това, което виждат на екрана. Първоначално идеята е Сталон, който е ветеран от войната във Виетнам, да се застреля сам на края, но казва на Кочев, че вече зрителите ще ни намразят. Така че режисьора се съгласява и преработва сценария, въпреки неодобрението на продуцентите. Така филмът се превръща в хит. Тази роля донася на Сталон още повече слава от Роки и той продължава да я играе и занапред. Не, невероятно. Спомня, като бях дете, нали го гледах тогава за първи път. Действително, това е филм, който поставя началото на много жанрови изпълнения в киното. Цяло поредица. Да, по отношение на екшен и по отношение на историята. Невероятен е филм и това, че българин го е направил, е още по-невероятно. В едно негово интервю бях чувал да казва, че винаги, нали, него го привличат герои, които не познават самите себе си. Това така ли е? Реплика, с която той се самоопределя, е: аз не съм съдник на моите герои, а техният най-добър свидетел. И може би и това е една от причините да приеме предложението да стане изпълнителен продуцент на сериала за сексуално насилие над деца, Закон и ред, специални разследвания в продължение на цели 12 години. Вижте защо Тед е привлечен от героите, които не познават самите себе си. I don't know myself, that's why. Well, I think life is a mystery. And I don't know why I do some. Сега си говори, Тодоре, защо правиш така, бе? Защо правиш така? Ти говориш на тази жена? Много лошо, не ти се говори така, бе, скъпен! Аж, ах, не знам, знам, не бек и бой, не знам, не знам, защо ме казах така. Не знам. Бо, ти там да работиш, да намериш, защо ти беше така. О, окей, ще мислим. И така, to me, life is a mystery, an interesting mystery. And human beings are very complex. And it's to find why people are doing things and how to change the people, I think it's very interesting. And so I'm very attracted to characters, like the teacher in the Australian film, Wake and Fright, why he doesn't know himself. He thinks he's better than everybody else. No,
You're not better than me, and I'm not better than you. We're all in the same existential boat, the same. We're all equal. No one's better than anybody else. Everywhere, we're all in this strange world, strange human being existence, to find out why we're behaving like this and what we're doing here. Why are we here? Всички ние сме в една екзистенциална лодка. Много ми хареса този израз. А той в личната си екзистенциална лодка с кого е? Въобще какво за личния му живот повече ще ни разкажеш? Тети има 5 деца от 2 жени. Първият му брак е с британската актриса Силвия Кей. От нея има 3 деца. От втория си брак с китайката Лей Фан Чънг има още 2. Оказва се, че настоящата му съпруга идва в България доста често преди, защото е била гимнастичка и е тренирала в школата на Нешка Робева. Сега Тед и съпругата му живеят в Беверли Хилс, но през зимата се местят в къщата си в Мексико. А Тед Кочев, има ли някакви по-така екстравагантни хобита, нещо по-различно? За хобита не знам, Сашо, но обича да колекционира скулптури. Има 2 оригинала на Роден и казва, че много иска да притежава и някоя скулптура на българския скулптор Рашидов. Също така е издал книга, в която описва професионалния и личния си път. Тя се казва «Моят живот в киното», режисьорска версия. Той обожава да пише и има 3 тома с поезия. Чуйте какво казва всъщност той за писането. Аз като бех млад, 21 години, аз исках да бъдам поет и да пишам поезия. И отидах и живеех в Испания и седне в Франция и пишех. И седне, така стана за живот, станах режисър. Ние в началото споменахме, че той продължава да работи активно дори на 90+. Да. Какви са неговите бъдещи творчески планове? За бъдещите си проекти той решава да се разрови в миналото, Сашо. Има 2 планирани сериозно звучащи филма, като за единия има отдавна готов сценарий, но не може да го реализира заради финансови затруднения покрай пандемията. Историята в този филм е всъщност вдъхновена от реални събития, които са засегнали и неговите предци. Става дума за Илинденско-Преображенското въстание в Македония и Одрин в рамките на Османската империя. Дядото на Тед имал стопанство, в което работило цялото семейство. Те са били около 50 души и в крайна сметка всички са били избити от турците, с изключение на едно 8-годишно момче, което е оцеляло, защото родители са го предпазили с телата си. А детето е чуло как турския капитан казва: «Уверете се, че всички са мъртви, отрежете част от дясното ухо на всеки». Детето не е издало нито звук, докато са режели ухото му, и така оцелява за втори път. В Канада Тед успява да разпознае това пораснало вече дете като свой чичо, именно по липсващата част от ухото му. Зловеща история, направо настръхваш само докато я слушаш. Да. Това е един му проект, а другия? Да. За другия проект тематиката отново е тягостна и историческа. Отнася се до спасяването на българските евреи от цар Борис III. Тед му се възхищава, защото смята, че царят е бил хуманист, като заявил на Хитлер, че е цар на всички хора в България. Арменци, турци, християни, евреи. Кочев ради, че знае всичко по темата, че е изчел всяка книга и че е говорил с самия Симеон Сойер-Кълбогоцки, с княгиня Мария Луиза и с принц Херман. Ще има какво да гледаме от господин Кочев в бъдеще, да носи всичко да наред и да намери финансиране. Добре, Док, нещо за финал? Искам да ви споделя, че Тед никак не харесва английската дума за режисьор, която е director. Казва, че му звучи прекалено претенциозно и сякаш е част от борда на директорите. Началнически. Началнически, да. Предпочита френската дума, която е реализатор, защото тя предава най-точно смисъла на тази професия. Предавам ви сега за финал да видим едно видео, което разкрива колко отдаден е Тед на работата си. When I'm making a film, that's all I do, think about the film. I'm sitting on the toilet, I'm thinking about the film. I'm shaving, I'm thinking about the film. I lie in bed before I go to sleep. How should I do that scene? I wake up in the morning. Well, maybe they should go over there and stand by the tree. Then I'll do it. All the time, it's all I think about. It's just obsessive. And I have it in my head, but now I've got to make that vision film. I have to realize it. Realizator. I always think that's a perfect word for what I do. Много хубаво. Обясни. Да. Добре. Благодаря ти много. И аз ви благодаря. Очакваме отново следващия понеделник. Да. А вие останете с нас, продължаваме. Ето.